Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Кредитори и длъжници. Какво ще промени 10-годишната давност на дълговете? Коментар на евродепутатът от ГЕРБ Емил Радев. И още. Коронавирусът и науката. На какво да заложим, за да победим пандемията? Говори доктор Аспар Охилиев, завеждащ лаборатория по инфекции към университета в Берн. Първият ни гост е евродепутатът Емил Радев, с когото преди да говорим за европейски теми, ще коментираме закона за задълженията и договорите, с които се въвежда абсолютна давност от 10 години за дълговете на физическите лица. Емил Радев от студиото ни в Варна. Здравейте! Здравейте! Сякаш се разбързахте с този закон. Неочаквано за мнозина вчера беше прият на второ четене в правна комисия. От Европа ли ни притискат? Не може да се каже, че само от Европа ни притискат, но и в началото на тази седмица в доклада на делегацията от комисията по петиции, която дойде по няколко петиции, свързани с задълженията, кредиторите, длъжниците, банките, частните съдебни изпълнители, колекторите и така нататък, излезе доклада от посещението в България и една от препоръките там е да се сложи край на вечните длъжници, именно след определен период от време добросъвестните длъжници да могат да се освободят от тези задължения, защото България е последната държава в Европейския съюз, в която има вечни длъжници и няма никакъв механизъм след 10, 15, 20 години, даже когато са ти взели цялото имущество, по някакъв начин да започнеш на чисто. Мнозина от нашите сънародници излязоха в сивата икономика, не смеят да сключат нормален трудов договор, защото на втория месец съдебният изпълнител запорира възнаграждението им, други заминаха в чужбина. И всичко това продължава до безкрайно. Даже като ти продадат апартамента, цялото имущество, ако остане част от дълга, продължаваш да дължиш, да се трупа законови лихви, които са доста високи, разноски, такси и дълга се увеличава и с течение на времето на практика губиш всякаква възможност да излезеш на чисто. Но господин Радев, въпросът страшно тук... от десетки хиляди, стотици хиляди български семейства. Така е, но големият въпрос тук, дали този закон е плод на политическа амбиция или на експертен дебат, защото ви критикуват. Главно за това, че по този начин ще насърчите недобросъвестните длъжници. А това от своя страна ще доведе и до промяна в поведението на кредиторите. След внасянето на законопроекта направихме доста широк и сериозен дебат. Направихме работна група с представители на Висшия адвокатски съвет, съдии от Върховен касационен съд, Федерация на потребителите, Камерата на частните съдебни изпълнители, много други специалисти и всички опасения, които може да има, че някой би могъл да злоупотреби с този институт. Ние приехме такива норми на второ четене в правна комисия, така че да обезмислят всякакви опити да се използва този механизъм за освобождаване недобросъвестно от задължения. И именно във вчерашния ден се прие, че съдебните дела за установяване на вземането няма да се броят в срока на давността. Той спира да тече, докато тече делото. Така че даже и някой да се опитва да шиканира процеса, няма да спечели нищо повече. Направихме много добър баланс, така че само тези, които наистина след 10 години преследване от кредитора ефективно, за думи, вие знаете, обикновено на втората, третата година съдебните изпълнители успяват да разпродадат цялото имущество на длъжника. Така че на 10-та година това е прекалено вече дълъг период от време и ние трябва да дадем шанс на тези хора, защото нямаме механизъм за потребителска несъстоятелност, за несъстоятелност на физически лица. И изкарали сме извън обхвата на този законопроект търговците, тези, които се занимават като физически лица с търговска дейност, които са съдружници по дружества в член 357 от ЗЗД. Изкарахме неоснователното обогатяване, изкарахме непозволеното увреждане, вземанията за издръжка, за възнаграждение, за обезщетение по трудовия кодекс. Така че направихме наистина много прецизен и гарантираш и кредиторите, и длъжниците текст, така че все пак
макар и след дълги години, да има край и да могат да почнат наново да градят своята семейна економика, тези, които поради различни причини са закъсали и няма как да изплатят дълговете си. Господин Радев, тази промяна ще действа ли при заварени случаи или ще влиза вече в сила от момента, в който бъде прият окончателно закона за бъдещи случаи? Не, ще влиза и сила за заварени случаи, но тук отново гарантирахме да няма злоупотреби. С две думи, когато има висящи изпълнителни дела, срока ще се брои от момента на стартиране на изпълнителното дело, от деня, в който то е образувано. Така че тук отново са 10 години изпълнително производство, което казах е прекалено дълъг период. За тези, които не са в ситуацията на заведени вече изпълнителни дела, а само на осъдени от съда, ще тече този срок от момента на съдебното решение, така че да има също достатъчно време да се образуват изпълнителните дела, а всички други, които на практика нито са осъдени, нито имат висящи изпълнителни дела, ще почва да тече срока от момента, в който вземането е станало изискуемо. С две думи, ако има случай на 10 годишна давност и никой не ги е съдил или не е образувал изпълнителни дела, те ще попаднат най-вероятно и в кратката 5 годишна давност. Кога се очаква окончателното приемане на закона? Според вас, след като има такива проблеми за осигуряване на кворум в българския парламент? Аз първо искам да благодаря както на вносителите, че най-накрая внесоха този законопроект и предвижиха и в много добър работен порядък се движи той, така и на всички уния, които от другите политически сили го подкрепиха, защото вчера с пълно единодушие беше подкрепен проекта в правна комисия. Загърбиха политическите партии, когато става въпрос за интересите на българските граждани и наистина да не сме последната държава в Европейския съюз с вечни длъжници. Загърбиха политическите си боричкания и се обединиха около този законопроект. И аз много разчитам, възможно в най-кратък срок, той да бъде окончателно приет, така че да могат в тези тежки кризисни времена наистина да почнат наново стотици хиляди български семейства да градят своята икономика, да излязат на светло, да плащат работодателите и данъци на тези хора, и те да плащат осигуровките си, така че да могат наистина да градят семейната си икономика от едно ново начало, без да се притесняват, че във всеки един момент кредиторите за един много набъбнал дълг, защото ние знаем, че колекторите преследват хора за примерно неплатена телефонна сметка от преди 15 години, 70-80 лева, които са станали 500, и ние знаем с какви методи действат те, и наистина в тази тежка кризисна ситуация още повече се увеличава натиска над хората, които са закъсали по икономически причини. Сега, господин Радев, да не би обаче улисан около този закон, да забравихте, че вчера имаше дискусия за върховенството на закона, която беше организирана от Еврокомисията, на която вие сте заместник-председател. Нито един български депутат не е участвал, казва евродепутата Елена Йончева. Трябваше председателката на правната комисия да вземе участие от българския парламент. За съжаление, тя предния ден влезе в болница. Всички видяхме, че и на системи е в доста тежко състояние. Но аз от друга страна съм по това досие за върховенството на закона и обвързването с изплащането на евросредства. Докладчик от страна на Европейската народна партия още от миналия мандат на парламента. Подкрепихме изцяло от ЕНП въвеждането на такъв режим за обвързване на паричните средства по еврофондовете с върховенство на закона. Така че много активно и сме една от движещите сили, които в парламента желаят това да се случи още от този бюджет, който ще се приеме многогодишната финансова рамка за следващите 7 години. Така че по никакъв случай не само не бягаме от отговорност, а ние сме една от движещите сили това да се случи. Да, защото вече се чуха и първите критики от опонентите ви, че всъщност бягат от един такъв евродебат за върховенството на закона в България. Още повече в момент, в който има решение да се обвържат евросредствата с правовата държава и изпълнението на върховенството, а пък ние знаем, търпим критики с несправяне и с не особено убедителна борба с корупцията, например.
България няма проблеми с върховенството на закона, такива, които могат по някакъв начин да санкционират държавата ни. И това го видяхме в последния доклад на Европейската комисия за състоянието на върховенството на закона. Аз на заседание миналата седмица на комисия граждански свободи, правосъдие и вътрешен ред, точно по това досие отново подкрепих в заседанието въвеждането на такъв механизъм. Това е и позицията на парламента. Виждаме, че в момента се преговаря със съвета какъв ще е този механизъм и какъв ще е обхвата му. Така че смятам, че в следващите няколко месеца трябва да има пробив по този въпрос. И аз смятам, че нашата държава стриктно изпълнява задълженията си и нямаме от какво да се притесняваме. Господин Радев, разбират и приемат ли ни позицията спрямо Република Северна Македония или сме закъсняли с дипломацията и с политическите ходове? Напротив, ние бяхме инициатори на тези политически ходове. Спомнете си, българското председателство постави Западните Балкани отново в полезрението на Европейския съюз. Ние стартирахме отново този процес, който в момента води до асоциирането на Северна Македония и на Албания към Европейския съюз и въобще да се стигне до тези разговори. България беше водеща и българската дипломация в тези процеси. За съжаление, виждаме, че в момента антибългарската кампания в Република Северна Македония е много интензивна. Виждаме, че за съжаление и в Европейския парламент, в резолюцията за България, не и за съжаление без съдействието на български евродепутати, се вкара текст за македонското малцинство и за Омо и Линден, което в никакъв случай в момента не помага на тези процеси. Напротив, тази резолюция налява бензин в огъня, който ние се опитваме по дипломатичен начин да всички проблеми да бъдат изчистени, така че да можем спокойно защитили и българските интереси, и защото нашия интерес е и Западните Балкани да се асоциират към Европейския съюз, да се направи обща икономическа зона. Този огромен пазар от 20 милиона души да може да бъде в полезен и за българската икономика, и разбира се, когато тези държави влязат в Европейския съюз, ще има много повече сигурност на Балканите, който е много експлозивна зона, и ние трябва да гарантираме, че тук ще има мир, ще има много добри условия за икономика. Така че нека да оставим дипломатите да си свършат работата. Аз мисля, че българското правителство има много постоянна политика, но не можем да загърбим и българските интереси. Благодаря. Така че нека да си свършат работата дипломатите и да не се политизират този процес. Емил Радев, евродепутат ЕНП ГЕРБ по актуални теми. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, ние продължаваме предаването с доктор Аспарух Илиев, завеждащ лаборатория по инфекции към университета в Берн. Преминал е през институтите Макс Планк, университетите в Гьотинген и Вюрбург. Здравейте, доктор Илиев. Добър вечер, госпожо Затарева. Как сте? Как е в Швейцария? Благодаря ви. Добре. Ситуацията в Швейцария, както в цяла Европа, е предпазливо напрегната. Предпазливо напрегната, казвате вие, но пък се вижда някаква надежда, все пак светлина в тунела. Имам предвид Pfizer и обявата, че тяхната ваксина срещу коронавирус е с 90% ефективност. Това ли е панацеята, на която целият свят се надява? Наистина, изследванията на Pfizer до момента показват изключително добри резултати от ваксината, която те разработват. Не бива да забравяме, че още няколко фирми са в много напреднала фаза на разработване на ваксини. Така че моето очакване до края на годината, началото на следващата година, е, че ние ще имаме поне 2 до 3 кандидата, които вече ще са минали клинични проучвания и ще могат да бъдат пуснати на пазара. Да, вие казвате, че не само Pfizer, всички следим и какво става и с опитите в Оксфорд. Русия обяви, че има такава ваксина. Съединените щати говорят по този въпрос в Европа, в различни други страни, включително и в България дори говорим за това. За сътрудничество или за съперничество обаче говорим?
Може би за първи път, откакто съществува глобалният свят, има едно истинско сътрудничество между повечето играчи на пазара. Всяка една от тези фирми е абсолютно наясно, че нито една от тях не може да задоволи максимално сама целият пазар. Именно по тази причина проучванията на най-добрата ваксина в даден момент ще преминат към, може би, това е логичната еволюция, която всички очакваме, избор на най-добрата, около която ще се обединят всички други пазарни участници. Става дума за пазар от над 7 милиарда души, които може би ще трябва да бъдат вакцинирани веднъж до два пъти годишно. Сама разбирате, че и вашите зрители, че това не е по силите на отделна фирма. Всички трябва да работят заедно. Има ли нещо обаче, което ви притеснява, ако приемем, че към момента ваксината на Pfizer е така наистина реална, първа тя да достигне до пазара? Има ли нещо, което вас ви притеснява? Защото вече се появиха коментари, че някои се притесняват от бързината, с която учените са стигнали до тази ваксина, бързината, с която тя ще бъде приложена масово върху хората. Други се чудят кого ще защити, какъв тип групи възрастови и всъщност доколко ще ни защити и как. Вас нещо притеснява ли? Аз лично не съм притеснен. Разбира се, тук трябва да направя оговорката, че всяка една ваксина, всеки един медикамент влиза на пазара след много подробно проучване. Това означава в момента в Pfizer, за ваксината на Pfizer говорим за около 43 000 души. Те ще бъдат изследвани не само за ефект на ваксината като имунитет, но ще бъдат изследвани най-малките възможни странични ефекти. Какво разбираме под странични ефекти? Дори леко вдигане на температура, минимални отклонения като гадене. Всеки един от тези елементи ще бъдат педантично изследвани. Тъй като съм работил известно време и към Немската агенция по лекарствените средства, именно в секцията за ваксини, мога да ви кажа, че проучването на страничните ефекти е изключително педантично и почти няма начин, бих казал няма начин, една ваксина да бъде разрешена на пазара само под политически или икономически натиск. Може би преди години е било възможно, в днешно време, както в Европа, така и в Съединените щати, това е абсолютно невъзможно. Кой е реалистичният период според вас, в който може да имаме вече тази ваксина? Говори се за първото 3 месече на година, така ли? Това е много оптимистичен вариант. Дозите, които Pfizer може да подготви за сега, са около 50 до 100 милиона дози в перспектива лятото на следващата година. За България и за Европейския съюз бих казал, че реалистично май-юни другата година, следващата година. Т.е. имаме една зима, в която трябва да сме изключително внимателни. Доктор Илиев, в 21 век сме. Какво толкова му е сложното на този вирус, че не може да се справят учените с него толкова време? Бих казал, че учените се справяме доста бързо с този вирус. Той е нов вирус. Подобен не сме имали в медицината, докато всички вируси, които засягат белите дробове, както грипния вирус, за който много пъти се говори, засягат чисто белия дроб. Тук говорим за един вирус, който засяга всички съдове на тялото. Това е нещо, което до момента не сме виждали при други вируси и всеки един лекар е изключително предпазлив. Всички червени звънци и лампи светят в главата ни, когато чуваме възпаление на съдовете в тялото. Именно за това всички сме изключително нащрек. Вирусът е опасен. Вирусът не е безопасен. Говорим за една смъртност над 6 до 10 пъти тази на вируса на грипа. Но говорим и за един вирус, който засяга до голяма степен преболедувалите за период от няколко седмици, понякога до няколко месеца. Дори човек, което се надяваме никога да не се сблъска с летален изход, в един момент след преболедуването 2-3 месеца човек е в значително понижено физическо състояние, нещо, което не познаваме от други вируси като грипния. Колко време трябва силата на антителата? Може ли вече науката да каже със сигурност? За сега това, което знаем, е, че средно статистически защитните антитела, макар че не са само антителата елемент на защита, е около 6 месеца. Надяваме се с ваксината, това все още никой не може да каже със сигурност, антителата да бъдат по-дълготрайни. Но това е въпрос на проучване. А тези антитела гарантират ли ни, че не бихме могли да се разболеем отново, например? Точно това е големият успех на ваксината на Pfizer в момента, защото това е първото доказателство, че ние изработваме имунитет и потискаме, намаляваме
възникването на инфекция. До момента беше известно, че ваксините, както ваксината Спутник, създават антитела. Не беше обаче сигурно, че тези антитела защитават. Ваксината на Pfizer за първи път показва, че тези антитела наистина имат защитен ефект. За преболедувалите, докато антителата са високи в кръвта, за сега изследванията показват, че те имат сравнително добра защита от реинфекция. Спадането на антителата обаче е свързано с повишен риск от повторна инфекция. Има ли такова нещо като колективен имунитет? Не. За вируси от този порядък, които имат толкова бавно протичане и в същото време доста краткотрайни антитела. Това е характерно за коронавирусите от много години. Това не е ново откритие. Ние познаваме от много десетилетия коронавирусите. Понятието стаден имунитет е невъзможно. Стаден имунитет ще бъде създаден единствено, когато всички бъдем, не всички, но над 70% от населението вакциниран. Как се справяме в България? Как ни виждате отстрани? Държим ли ситуацията или сме изпуснали кризата от контрол? Тук много спорим за това. Аз съм в изключително близък плътен контакт с колегите в България. Ще ви дам един пример. В последните 10 дни получавам ежедневно по десетки обаждания и контакти от познати, които търсят от мен чисто медицински съвет. Ситуацията е много напрегната, ситуацията е много сериозна и в момента се намираме в... Не искам да всявам по никакъв начин паника, но за мен много от мерките, които сега се въвеждат, са половинчати и са закъснели. Защо? Какво, например, не трябва да е така? И какво е по-различното в Швейцария, което според вас там действа? В Швейцария системата до известна степен е много подобна в ситуацията с българската, с това, че има много висок брой на болните цяло лято и началото на есента почти нямаше никакви защитни мерки. Дистанция, маски бяха до голяма степен игнорирани предвид доброто справяне пролета. Сходството с България е видимо. Проблемът е, че в България имаме една здравна система, която безспорно в рамките на целия Европейския съюз е най-слаба, докато Швейцария и западните държави имат значително по-стабилни здравни системи и могат да си позволят доста повече, така да го кажем, пространство да маневрират. Именно за това България беше, за мене, беше принудена, беше задължена лятото да вземе мерки преди всички други, за да може да се предотврати това претоварване на системата. В момента колегите, особено които работят с COVID, са в изключително тежко положение, претоварени са. Вие виждате всичко, всичко, което се случва по медиите. Да, и коментираме всекидневно проблемите, но от гледна точка на статистиката, вижте как изглеждат нещата. Статистика, която днес беше съобщена. През последните дни, казва здравните власти, се наблюдава задържане на броя на заразените и няма повишаване. България е по средата, когато говорим за Европа, на 16-то място по отношение на заболеваемост, по смъртност сме на 7-то място в Европейския съюз последните 14 дни. Тази статистика. Затварянето на държавата, така както правят в Европа други, решение ли е? В момента, в който заразяването достига високи нива, ние ще бъдем принудени да затвориме голяма част от обществото. Хората сами ще се отдръпнат и ще започнат много да се пазят и да не излизат. Във връзка с статистиката ще ви дам само една информация. От началото на седмицата 14 мои познати са позитивни. Всичките са с антигенни тестове, направени вкъщи. Нито един от тях не е регистриран официално нито в районните здравни служби, нито е правен PCR тест. Всичките са с типична клинична картина. Ние имаме един много скрит, голям скрит контингент от болни, който се увеличава поради простата причина, че системата е претоварена и не е в състояние вече да обслужи и да регистрира всички болни. За съжаление. Доктор Илия, вие преди малко казахте, че ваши колеги ви търсят за медицински съвети. Какво ги съветвате? Пациенти. Не, колеги, да, пациенти. Извинете, не съм разбрал правилно. Пациенти, още по-добре. Кажете какво ги съветвате, защото ние тук чуваме всякакви неща. Както знаете, ние спорим все още. Има ли изобщо COVID, корона криза? Спорим за това дали е обикновен грип или не е. Нали? Двете крайности сме както винаги. Включително и че чухме, че COVID се лекува като счупен крак. Седиш си в леглото и чакаш да ти мине. Какви са съветите, които давате вие? Разбирам много добре това, знам източника на тези изказвания. Естествено, тук ще направя оговорката, че
Докато пазенето, носенето на маски е категорично доказано научно и в западния свят няма дискусия по тази тема. Дистанция, миене на ръце и намаляване, ограничаване на социалните контакти и носене на маска е безспорно защитно. Когато вируса ни атакува, и тук ще потвърда до известна степен думите на конкретния специалист, но това не означава, че подкрепям неговата позиция като цяло. Тази позиция не е само на доктор Мангъров. Това имате предвид. Нека да кажем името спокойно, защото ние сме запознати с неговата теза, но той не е единствения, който защитава тази теза. Така че няма смисъл да коментираме него. Моля ви просто да ни дадете съвет това, което вие казвате на пациентите. Моя съвет е следния. В началните фази на инфекцията човек трябва да... Антибиотиците не помагат. Профилактично използване на антибиотици няма никакъв смисъл, дори е опасно. Колеги и пациенти ми споделиха, че им биват предписвани антикоагуланти, че им биват предписвани кортикостероиди. Това са медикаменти, които нямат място в леки до средно тежки COVID-инфекции. В началните фази, в тези, които протичат леко, използва симптоматична терапия, много течности, пълен покой. Изключително важно е покоя да е пълен, тъй като сърцето е един от органите, които са засегнати дори при асимптоматични болни. И разбира се, медикаменти за сваляне на температурата. В този смисъл, на голяма част от пациентите симптоматиката ще отзвучи след дълго време, 10 до 14 дни. Много е важно обаче да се разпознаят именно опасните сигнали, че нещо не е наред и че има нужда от медицинска намеса. Това са тежък задух, недостиг на въздух. Това е намаляване или неотделяне на урина. Това е един проблем, който много малко се дискутира, но хора с бъбречни проблеми могат да имат това осложнение. Силно спадане на кръвното, както в този случай с описания пациент, който преди една седмица, за съжаление, почина, който е бил млад мъж, който се оплаква от много ниско кръвно. Това са сигнали, които подсказват, че нещо не е наред с нашото тяло. Много ви благодаря, доктор Илиев, за коментара, който направихте за нашите зрители. Бъдете здрав, пазете се и вие. Друг път също ще имаме възможност да продължим разговора. Благодаря ви и на вас, уважаеми зрители. Ще се видим утре веднага след новините в 18.